Вие гледате Get Weekend в Манги Ателие. До мен са Мариела и Карина. Това е Карина. И Мариелчето сега ще ни разкаже малко повече за Манги Ателие, какво е то и какво се случва в него. И кога може да дойдете и да го посетите сами. Здрасти, Мариела. Здрасти, Руми. И добре дошла в нашето скромно ателиенце. За тези, които не ни познават и не са ни виждали до сега, да, малко досадничка. Манги е ателие, в което ателие за ръчно правени предмети, аксесуари за дома и човек. Така го наричаме, в смисъл рационалното заглавие. По-емоционалното е, може би, че в смисъл Манги е място, където се опитваме да дадем физически облик на мечтите и идеите на някои от клиентите ни, тези, които не могат сами да си ги сътворят. Направихме го преди около почти 4 години с Руми, моята партньорка, която, за съжаление, в момента нямаше как да присъствам. Правиме всякакви неща, в смисъл от бижута и чанти и вече обувки от миналата година, т.е. декорираме ги обувките, до дивани, лампи, паравани, всевъзможни неща, включително правиме кръжоци за възрастни и за деца, декорации на събития и на сватби. Така, истинска мангалска история, както се казва. Всъщност оттам идва и името на ателието ни. Не сме го измислили ние, измисли го един наш приятел, може би поне година преди ние да направим ателието. Като Манги е нещо като наречие за работа, дейност, място или човек, който те вдъхновява, карате да бъдеш позитивен и всъщност свързвахме го с това, че искахме да вземем и да се получиме от най-доброто в циганския дух, ако може така да се каже. Вярваме, че има такова нещо. Тоест, това безгрижие, небрежното отношение, смисъл, липсата на претенции, розовите очила. Да. Затова става въпрос да се гледа малко по-леко и приятно на живота. И така, напоследък се занимаваме, може би сте се чували и вие и хората за едни мангоши, така наречените, които са ни... Това е нещо, което е най-голям хит до момента от нещата, които сме правили. Това са галоши, които са ръчно декорирани всъщност. Така на тях наблягаме всъщност от миналата година. Материалите, които използваме иначе за изработка на предметите, са абсолютно всякакви и ги намираме на всевъзможни места. В смисъл, някакви неща, които ни носят приятели или в железарията, като влезнем и видиме нещо, или на битака, по разни архаични такива магазинчета се разхождаме. Купуваме, разбира се, и чисто нови неща. Зависи какво трябва да направим, защото много често работим по поръчка и изпълняваме нечии идеи и желания. И да се възползват хората от тия уикенди, наистина. Не да бачкаме и да се занимаваме с някакви хиляди глупости, наистина да си почиваме и да се забавляваме максимално. Това е, което мога да ни пожелая. Много благодарим, че ни покани. Сега останете с Get Weekend, за да видите готините събития за 1, 2 и 3 февруари. 7-членната фънк банда Southwick стартира първия концерт от поредицата София Got Soul на 1 февруари в София Лайф Клуб. Миналата година ноември те издадоха дебютния си албум, който до този момент не спира да набира скорост. В петък ще ви забавляват още младите надежди Funky Miracle и диджеите Мартен и Алгоритъм. Младата софийска траш метал банда Savage Revage ще отпразнува 4-ти рожден ден на 2 февруари в Grindhouse. Момчетата ще представят и промо сингъла си, а към тях ще се присъединят и още 3 банди – Rejection, Enslavement и Junkyard. Beatdown хардкор бандата Nasty ще долети специално за концерт в София на 3 февруари. Те ще излязат на сцената в Mixtape 5 по покана на Hardcore Spirit и Red Down. Белгийско-немската банда не спира да обикаля Западна Европа, Азия и САЩ и сега за първи път ще има възможност да се срещнат с българската публика. Билети на предварителна продажба са 15 лева и 20 на място. Новият Ракета Ракия бар работи всеки ден от 11 до полунощ на булевард Янко Сакъзов номер 17. Ако го посетите този уикенд, ще попаднете и на първата изложба там, детските книжки от колекцията на Соцмус, Патиланско царство, Мунка малката маймунка, Комби Хургон, Клан Недоклан и много други. Соцмус е виртуален музей, който представя различни области от българския графичен дизайн по времето на социализма. Проектът се занимава само с художествената стойност на нещата. Вижте повече на socmus.com.
Две от най-добрите ни български родни марки гардероб и Хемен-Текс ще направят първата по рода си изложба на облекла и аксесуари от минали колекции. Произведенията на изкуството, които са се изплъзнали от погледа на ценителите, ще се разпродават за минимални суми. Разпродажбата ще бъде 2 дни, събота и неделя, в ателието на гардероб на улица Страхил Войвода номер 2. Този петък в Червената къща ще се играе спектакълът Яд се форкаш, преведено от родопския диалект като много бързаш. Спектакълът е построен върху интервюта, разкази и песни, които събира екипът по време на експедиция миналата година в Родопите. Това е сценичен разказ за изчезващите неща в живота ни. Автентичния фолклор, родовата памет, връзката на човек с корените му и селския живот. На 2 февруари в Дерида Денс център гледайте танцовия спектакъл на театър Атом Метаморфоза. Той е изграден изцяло на базата на изследване на човешкото тяло и езика му като изразно средство на сцената. Метаморфоза ще ви покаже взаимовръзката между женското и мъжкото начало. Това избрахме за вас за предстоящият уикенд. Може да ни пишете на getweekend@gmail.com. Чао и вие си знаете, правете каквото си искате.